Здравейте! Нека ви покажа един уникален имот. Завладяващ, разтърсващ, смразяващ. Този имот ще ви мотивира, инспирира, дори би могъл да ви дехидратира. И не на последно място би могъл да деконструира вашата мусака. Спираме с глупостите. Къде се намирам? Улица Никола Даскалов, номер 6. 5 минути от катедралата, точно срещу първа район. Което винаги е плюс за вашата сигурност, освен ако не искате да дъните турбочалга и теп метал денонощно. Нека да влезем да видим какво е. Изключителен, изключително лесен достъп до нашото паркинга, което е по-долу. Намираме се на третия етаж, първи жилищен, в сграда на 6 етаж. Днес ще ви представим един изключително добре разпределен тристаен апартамент, разположен в предпочитан район. Още с влизането ни посреща просторно антре с възможност за вграден гардероб и обособяване на перален кът благодарение на изводите за вода. Имотът разполага с 2 мокри помещения, което е голямо удобство за всяко домакинство. Продължаваме към дневната. Светло и просторно помещение с обособен кухненски кът и излаз към тераса, която осигурява допълнителен комфорт и естествена светлина. Едната спалня също е с излаз на тераса и е с югоизточно изложение, което я прави изключително приятна и светла през по-голямата част от деня. Всички стаи в апартамента са с правилна форма, без преходи и без отстъпи, което позволява лесно и функционално обзавеждане без загуба на пространство. Апартаментът е изцяло среден, което го прави топъл през зимните месеци и по-енергийно ефективен през цялата година. Локацията е изключително удобна, в непосредствена близост се намират детска градина и училище, което прави имота отличен избор както за семейно жилище, така и за инвестиция. Ако търсите практичен, светъл и добре позициониран дом, този имот определено заслужава вашето внимание. Свържете се с консултант Владимир Темнялов на посочения телефон.